Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, с оглед дистанцията на времето много казуси се развиха, включително в съдебна фаза. Моят въпрос е свързан именно с това. Имате ли, господин Министър, данни за протестиращи, които имат медицински документи и подадени сигнали за насилие срещу служители на МВР, но прокуратурата е повдигнала обвинение именно на жалбоподателите? Имате ли и данни за лъжесвидетелстване, тъй като по време на самите съдебни дела служители на МВР са давали показания, че са били в нощта на насилието зад колоните на Министерски съвет и насилие не е имало? Имате ли данни за извършено насилие на вече задържани лица на територията на СДВР? Говорите с картата на госпожа Нинова. Извинете, госпожо председател. Благодаря, господин министър. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Божанков, има ли данни за повдигнати обвинения по отношение на протестиращи, пострадали от полицейски действия, насилие и така нататък? Да, има такива данни. Има такива данни, за най-голямо съжаление. В тези случаи са превърнали пострадалия във виновник. Това е парадокс просто. И същевременно наглост, извращение в прилагането на закона. Значи отива един гражданин да протестира и се движи с всички останали, скандира и така нататък. И в един момент, както има такива случаи, без да очаква, без да знае, някои от тях бяха изнесени тук от тази трибуна днес. Биват прибирани, грубо казано, отвеждани в полицейските управления и междувременно върху тях е оказано насилие и те не знаят за какво се упражнява по отношение на тях това насилие. А случаите, в които са привлечени като обвиняеми такива пострадали, целта е много ясна. Тогава, когато пострадалият е обвиняем, полицаят естествено ще бъде свидетел. Конструкция може да е много грубиянска, извинявам се за израза, но е факт. И между другото, аз споделих днес за такъв случай, който има в едно районно управление тук в София. Още не е приключил този случай. Намекнах само за причините, защото за хулиганство трябва да се намерят действително доказателства, с които този пострадал човек, пребит, да е извършил хулигански действия, да е имал грубо отношение и да не е спазил реда, грубо да наруши обществения ред и така нататък, и така нататък, по член 325 поне. Иначе не може едно тогава производство за хулиганство да продължава вече повече от една година. Нямам други обяснения за това. Така че, да, господин Божанков, има такива случаи, за голямо съжаление, и пак ще повторя. Случаи, когато в отговор, разбира се, на въпроса ви, пострадали от полицейско насилие, бива привлечен като обвиняем, има такива случаи. А насилие на протестиращи от полицаи, каквито виждаме на кадрите, няма обвиняем. Това е двойният стандарт на нашата прокуратура, за голямо съжаление, която има един ръководител вече година и половина. Това е нашата прокуратура. Разбира се, такава тя беше в предходния мандат, тъй като независимата по конституция и закон прокуратура на практика е подчинена на политическата власт. И тогава, когато е такава конструкцията в държавата, част от независимата съдебна власт вече не е независима съдебна власт. Конкретно прокуратурата,
А прокуратурата става зависима част от политическата власт и изпълнява поръчките на политическата власт. И ето ви живия пример с протестите миналата година. И тези примери, които в момента дадах, как един пострадал става обвиняем, а полицая е свидетел. Това е резултата от сливането на прокуратурата с политическата власт. Тоест, онзи спор, който се води в нашето общество, дали прокуратурата трябва да остане в съдебната власт или да бъде изведена от нея, онзи спор, той е решен практически. Прокуратурата фактически е слята с политическата власт. Тя юридически е в съдебната, но фактически не е. И докато е така, докато прокуратурата е под това ръководство, ние, може би, ще се срещаме и друг път да говорим за необезпокоявано полицейско насилие върху български граждани. Включително такива, които не са направили абсолютно никакво нарушение на закона. Благодаря ви.